Вторник сутринта ви казваме добро утро от сутрешното студио на DCTV. Аз съм Кирил Кирилов. Здравейте, аз съм Йорданка Голганова. Предлагаме ви да останете с нас до 10 часа. Не само защото навън е доста студено, но и защото следват интересни теми в утро с DCTV. Всички знаем какво удобство и каква огромна база данни е интернет пространството. Безопасна територия ли е обаче глобалната мрежа? В деня за безопасен интернет ще разговаряме с Райчин Рачев. Какво се случва с българското пчеларство? Има ли то бъдеще за състоянието на бранша и перспективите му за развитие? Ще разговаряме с нашите гости от Сдружение Акация 1899. И още, разкрита е престъпна група за разбиване на банкомати. Крадците са разкрити от Пловдивската дирекция на МВР, а информация за акцията изнесе лично главният секретар Светлозар Лазаров. С коментар очакваме нашият криминален репортер Даниела Добрева. Сега да кажем какви са акцентите в първата за деня емисия новини. Започваме с националната новина, че в Министерството на труда и социалната политика отново ще на дневен ред са дебатите по отношение на пенсионната реформа. Знаем така каква полемика се разрази в последните няколко дни по тази тема. Договорът за изграждане, внедряване и поддръжка системата за управление на градския транспорт днес официално трябва да бъде подписан. Всъщност това е част от големия транспортен проект на община Пловдив, който е на стойност 44 милиона лева, знаем. Пловдивският адвокат Владимир Алдаров отново пред съда. Той всъщност обжалва мярката, която му беше наложена задържане под стража, и няколко културни акцента ще кажем на финала. Добре, към новините тогава. Добро утро! Новините на 10 февруари сутринта. В Министерството на труда и социалната политика продължават разговорите за изготвяне на пенсионната реформа. Социалните партньори ще обсъдят състоянието на професионалните осигурителни фондове. Миналата седмица финансовото министерство предложи осигуряващите се в тези фондове също да имат право на избор, къде да отиват вноските им за втора пенсия. Идеята не беше приета добре от пенсионните дружества и някои работодателски организации. Договорът за изграждане, внедряване и поддръжка на системата за управление на градския транспорт по проекта на община Пловдив модернизация и развитие на устойчив градски транспорт ще бъде подписан днес в заседателната зала на общината. Проектът е финансиран по оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година. Общата му стойност е 19,5 милиона лева. По него ще бъде изградена система за управление на градския транспорт, където се включват електронното таксуване на пътниците, както и информация на спирките и в автобусите. Стойността на целия транспортен проект е 44 милиона лева. По него започне изграждането на 48 км велоалей, ще бъде изградено и управление на светофарите. Известният пловдивски адвокат Владимир Елдъров, който беше задържан за поръчителство на палежи и на един опит за убийство, обжалва наложената му мярка задържане под стража. Той и един от сочените за изпълнител на поръчките Петю Пенев ще се изправят пред състав на апелативния съд днес от 10 часа. Освен това, прокуратурата протестира взетата мярка за неотклонение и домашен арест по отношение на друг от обвинените в палежа – Валери Будуров. Ако обвиненията срещу адвоката бъдат потвърдени, го грози ефективна присъда до 12 години лишаване от свобода. Художниците Иван Поповски и Стефано Поповски ще открият тази вечер своя изложба живопис в културен център Бялата къща в Стария Пловдив. Баща и син работят в различни жанрове. Иван Поповски, известен като Джовани, е един от доените на Дружеството на пловдивските художници, рисува традиционна живопис. Стефано Поповски твори в пространството на модерно изкуство и представя картините си в цял свят. Днес Православната църква почита паметта на Свети Харалампий Чудотворец. В Пловдивския храм Свети Харалампий негово високо преосвещенство митрополит Николай ще отслужи архиерейска света литургия.
Паметта на Свети Харалампи особено се почита от нашия народ, както заради молитвеното му застъпничество пред Бог за болни, страдащи духовно и телесно, така и като закрилник на пчеларите. Освен на Свети Харалампи, днес църквата отдава почет и на света великомъченица Валентина. И накрая, заради силен вятър в 15 области на източна България е обявен жълт код. Поривите там ще достигнат скорост 15 до 20 метра в секунда. Студено ще бъде времето днес, максималните температури няма да надвишават 1-2 градуса. Такива са новините в началото на деня. Още акценти от Пловдив и региона ще намерите и на информационния сайт dcnews.bg. А утро с DCTV продължава до 10 часа. Днес облачността ще е разкъсана, често значителна, но вече ще е почти без валежи. Ще продължи да духа умерен в източна България до силен вятър от север-северо-исток и с него ще нахлува студен въздух. Максималните температури ще са между минус 4 до 2 градуса. За района на Пловдив очаквана максимална температура около 2 градуса. В планините облачността ще е по-често значителна, на места с превалявания от сняг ще бъде ветровито. Ще духа силен по високите открити части и бурен северо-източен вятър. Ще е студено с максимална температура на височина 1200 метра около минус 8 на 2000 метра около минус 14 градуса. На Черноморието облачността ще е разкъсана, ще духа силен вятър от север-северо-исток с максимални температури между 1-2 градуса. Температурата на морската вода 6 до 7 градуса. Атмосферното налягане ще продължи да се повишава и ще бъде малко над средното за месеца. Републиканските пътища са проходими при зимни условия, а температурите са в интервала от минус 13 до плюс 3 градуса. Времето на страната предимно облачно, слаб вятър духа в областите Благоевград, Варна, Видин, Враца, Кюстендил, Монтана, Пловдив, Смолен, Стара Загора и Хасково, а слаб сняг в областите Велико Търново, Видин, Пазарджик, Русе, Сливен, Смолен, Търговище и Шумен. Като информацията е към 6:30 минути тази сутрин. Същото се отнася и за районите на Чепеларе, Паничково, Лъки, прохода Шипка и прохода на Републиката. Пътните настилки са мокри, заснежени, обработват се и се опесъчават. Поради предстоящо извършване на авариен ремонт на виадукт Елешница, става въпрос за автомагистрала Хемус в област София, е въведено временно ограничение за безопасност на движението. Трафикът изцяло се пренасочва от активната в изпреварващата лента на лявото платно посока Варна-София, от километър 6 до километър 8. Златишки, Върбишки и Троянски проходи са затворени за всички МПС-та. Обменните курсове за 10 февруари. 1 евро се разменя за 1.95583 лева. Доларът се търгува за 1.73466 лева. Британската лира се продава за 2.63767 лева. И швейцарският франк се търгува за 1.87556 лева. Пловдивската полиция може да бъде за пример. Всъщност това не са наши думи, а на главния секретар на МВР, главен комисар Светозар Лазаров. Той беше вчера в града за отчета на дирекцията. Нашият репортер Даниела Добрева проследи това посещение и сега ще си говорим за
Какво стана? За него. За какво иде реч? Колко е добра Пловдивската полиция. Защото я знаем, че беше разбита и банда за разбиване на банкомати. Всъщност това беше основната тема, по която Лазаров беше тук. Основната тема беше... Всъщност беше отчета на полицията. Покрай това... Той е имал идеята да каже нещо. Сигурно е така. Покрай това научихме новина. Сега пловдивчани и по-скоро жителите на околните села могат малко да си отдъхнат, защото вече са заловени тези гастролери, които разбиваха банкомати. Три банкомата са били разбити в района на Пловдив. Къде са действали те? Ами всъщност... Не в самия град? Не в самия град, в по-малките населени места, тъй като се предполага, че в тези населени места не е толкова засилена охраната на такива терминали. И всъщност основните разбити терминали са в село Труд, доколкото знам на кметството е бил АТМ, устройството е било, а иначе другите са в Остина и в още едно от селата, мисля, че Ръжево Конаре. В Русенско също са действали, предполагам, че и там в селата. Подготвили са два удара в Пазарджик и в Стара Загора. Между другото, оказа се, че Пловдивската полиция, както е работила с полицейски дирекции в цялата страна, освен с гореизброените, в смисъл Русе, Пазарджик и Стара Загора, също са Сливен и с Варна, за да могат да бъдат заловени тези крадци. В интерес на истината много ли опитно са действали. Те са си хора, които живеят в Молдова, но всъщност са имали тук нещо като ятак, който ги е приютявал, който им е давал жилище, където да спят и фактически инструменти, с които да извършват тези грабежи, така или иначе те не са си носили горелките със себе си. Инструментите са били от типа на точно на горелки, т.е. уреди за рязане с за топло рязане, така както са наречени, също и друг тип такива инструменти за насилване на врати, за влизане с взлом. Тоест, да, точно типични кръдци. Да, всъщност това не са рафинираните кръдци, които чрез скимиращи устройства дърпат пари от картите на хората, направо си разбиват банкоматите и си изчезват с тях. За какви суми говорим? От колко време действа тази престъпна група на територията на България? Ами тази престъпна група, поне сведенията за нея са от ноември миналата година до 3 февруари, когато са заловени на територията на Пловдивската дирекция. А иначе, общо взето, те са действали съвсем, да го кажа така по-дърварски, 33 000 лева е сумата, която всъщност е доказана тук за Пловдив. Още за около 43 000 лева имат информация полицаите от Русенско, като делото от там досъдебното производство ще бъде присъединено към Пловдивското дело. Тепърва ще се разбере дали има и други отбрани в страната банкомати. Но общо взето, наистина не толкова рафинирани, колкото останалите крадци от банкомати. За пореден път доказва, че всъщност професионалните престъпници намаляват. Точно така. Аз между другото предлагам да видим и какво ще ни разкаже, какво ни разказа всъщност на пресконференцията районния прокурор на Пловдив Гергана Мутафова. Колеги, моля видео. В петък лицата бяха предоставени пред съда с искане за вземане най-тежка мерка за неотклонение задържане под стража. Две от тях, всъщност основните извършители на разбиванията на устройствата и кражбите на пари от тях. Спрямо тях беше постановено задържане под стража, а спрямо третото лице, което пребивава трайно на територията на град Пловдив и оказва логистична и фактическа подкрепа чрез предоставяне на помещения за живеене и други инструменти за извършване на разбиванията на банкоматите, съда прецени, че следва да бъде взета мярка гаранция от размер на 5000 лева. Към настоящия момент на тези лица е повдигнато обвинение за извършване на квалифицирана кражба на обща стойност 33 000 лева, като през тази седмица, в настоящите няколко дни, ще бъдат обединени още
две дела към това дело, което води районна прокуратура Пловдив. Едното ще бъде от областна дирекция Русе, където има извършена кражба на стойност 43 000 лева. Така че размера на подкраднатото от тях значително ще се повиши, що се отнася до повдигнатите им обвинения. Ние имаме събрани доказателства в тази насока. Задържаните престъпници, какво се случва с тях? Те са под стража ли са в момента? Ами да, в края на миналата седмица им е произнесена от съда постоянна мерка задържане под стража на двама от тях. Третия, тъй наречения Атак, който между другото се занимава с кражби на автомобили тук в глупости. Не кражби на автомобили, с... Разбиване на автомобили? Не, не, с продажба на автомобили втора употреба. Внасял ги и това ма бил легалния бизнес. Та всъщност той е с парична гаранция, под парична гаранция освободен, тъй като има постоянен адрес тук в Пловдив. Паричната гаранция е 5000 лева. Общо взето това може да се каже за тях. Първо вече ще разберем какво ще излезе от тук нататък. Иначе, с какво се похвали пловдивската дирекция на МВР? Със сигурност се е похвалила. Ами, с доста завишена разкриваемост се похвалиха. Общо взето има ръст на разкритите престъпления, не само в Пловдив, но и в страната. Похвалиха се също с намаляла битова престъпност, което явно означава, че са, така, доста имат постижения в тази област. С 8% е намаляла битовата престъпност. Това е и това, което всъщност най-много тормози гражданите, защото ежедневие, разбиването на апартаменти, кражбите училища, също така Пловдив на автомобили. Пловдив може да е намаляла, но като цяло се увеличила страната. Ами така е, но за съжаление, за радост по-скоро в Пловдив явно полицаите работят добре. Между другото, тук напоследък имаше задържани няколко групи, които крадци от домове и от автомобили, които всъщност подпомогнаха тези арести и намаляването на битовата престъпност. Също така с 6 на 100 се повишила разкриваемостта. Все по-често чуваме, че има престъпление, малко след това, че има задържани. Тепърво обаче има за какво да се работи. В интерес на истината, в страната ръста на разкритите убийства, каза Светлозар Лазаров, главният секретар на МВР, който бе тук за отчета, е 80%. Задържани са 1 тон хероин за цялата година, близо 40 тона марихуана и канабис, доста повече в сравнение с предходните години. И с 2013, и с 2012, да не говорим за 2011 година. Това са доста добри успехи, но господин Лазаров препоръча на Пловдивската дирекция така, да успее най-скоро време да разкрие станалите от началото на годината две убийства, две показни убийства в Пловдив. Това ще да те попитам, на Димитър Стоянов Лудия и да, и развитие на по разследването. Сарафа Стефан Техов. Ами не, за сега не изнесоха резултати и някакви новини от тези две разследвания. Това, което каза главният секретар, ако имаме такива новини, ще застанем в този състав пред вас и ще ви ги оповестим. За сега само хубавите новини около завишената разкриваемост. Аз предлагам да видим какво още каза Светлозар Лазаров и след това ще се върнем отново в това студиото и ще ви кажа пък какво, от какво са му се оплакали полицаите. На практика областната дирекция на МВР в Пловдив, град Пловдив е, няма да скрия така моделна работа, който винаги давам като пример на голяма част от областните дирекции. Разчитаме съвместно с общината да се развие видеонаблюдението, да бъдат поставени съответните технически устройства на входно-изходните артерии на град Пловдив, което ще доведе до една по-голяма и по-добра прозрачност и до един по-ефективен така механизъм за противодействие на престъпността. Така че тук имаме върху какво да работим. Иначе като цяло може да се отбележи, че има наистина много добро развитие по отношение на досъдебните производства, много голям, действително нараснал брой на бързите и незабавните производства, което от своя страна води до едно по-бързо и така по-адекватно, по-скоро правораздаване в реално време.
и от друга страна дава възможност за освобождаване на ресурс, с който да се работи по общия ред по наказателните производства. Няма да скрия, че пред господин Узунов поставих две предизвикателства. Разкриване на убийствата, които се случиха през последните седмици, и повишаване, тук мисля, че имаме потенциал, на оперативно-издирвателната дейност. Но като цяло, действително, много добри резултати на областната дирекция на МВР в Пловдив с изключителното взаимодействие от страна на прокуратурата. Та, от какво се оплакаха полицаите? Ами, пред главния секретар на МВР, по време на отчета, по-точно след отчета, полицаите от Пловдивската дирекция са се оплакали всъщност от технически проблеми при изпълнение на задълженията им, също от липсата на кадрово обезпечаване и от проблеми с облеклото. То от това май се оплакват и военни, и полицаи, има и резон явно. Но освен това, тук в Пловдив главният секретар на МВР съобщи, че за сега няма информация и не разполага с информация за съкращения на действащи полицаи, нещо, което може би е успокоително за служителите на реда. И още съобщи, че Министерството, ако се прави съкращение, ще съкращава само кухи или празни щатове, т.е. не действащи полицаи. Полицаите по принцип, изобщо хората в МВР, общо взето държат не да има съкращения, а напротив да се разкриват нови щатове, защото определено не им стигат като бройка, но това е така. Предположение, че толкова да западни държави има много по-малко полицаи, колкото в сравнение с България. Така е, може би това беше едно успокоение към служителите на реда, тъй като се готвят и протести от полицейския синдикат, така че дано те да бъдат удовлетворени от подобен отговор. Предстои да видим, защото този дебат със сигурност ще се води. Продължаваме с прегледа на печата. Вкусът на времето. Как живеят възрастните хора в Пловдив? Как преминава ежедневието им и кое осмисля дните им? Какви са техните проблеми и какво е мнението им по важните политически и икономически въпроси? Какво се спомнят от близкото и по-далечно минало? Вкусът на времето. Всяка събота от 15 часа. Знаете ли какви са били професиите в миналото? А колко от тях съществуват и днес? Забравени, весели, понякога странни, но винаги полезни. Различните професии ще ни срещнат с интересни и любопитни хора. Това ще се случва всяка събота от 18 часа в предаването «Знаете ли как?» по DCTV. И не забравяйте, че ако си намериш професия, която ти харесва, няма да ти се налага да работиш цял живот. А ако вие обичате работата си и тя е специална, пишете ни на адрес знаете ли как @dctv.bg. Репортажи, анализи, политика, тероризъм. Време е да сложим точка. Как? Като изберем събитията от Пловдив, България и светът. Защо? За да подредим събитията, които променят живота ни. Кога? Неделя в 20 часа и 30 минути ще сложа точка на седмицата. Очаквайте новото обзорно предаване на телевизия DCTV «Точка на седмицата». Автори водещ Соня Чавдарова. Планетите разказват, звездите предсказват, а числата говорят. Със силата на вашите числа и значимостта на вашето име, направете земните си дни щастливи. Гледайте и предизвиквайте числата да проговорят всеки понеделник, сряда и петък от 15 часа и 30 минути само от екрана на DCTV.
Продължаваме с прегледа на печата. Стряновска съдига иде към трилистник. Това е едно от големите заглавия в твоя ден днес. Река Стряма е отнесла дига и застрашително настъпва към селото. Това каза вчера кмета на общината, на община Марица Димитър Иванов. Воден стълб с височина 1,5 метра може да залее селото, в което живеят около 800 души. Риск има и за магистрала Тракия, тъй като тя е на по-малко от 500 метра от разядения земен насип. Вчера всъщност кметът на община Марица е свикал спешно комисия на място с представители на областната управа, напоителни системи, басейнова дирекция, гражданска защита, изобщо всички отговорни така, структури, за да бъдат предприети съответните мерки за предпазване на населението от потоп. Опасният участък е само на 300 метра от друг, който беше скъсан на 1 май миналата година. В Пловдив пък, в комплекс Младост, строят олимпийски басейн. Басейнът е с дължина 50 метра, ще бъде построен в плувния комплекс. Съществуващият отвън, който е 12 метра, също ще бъде покрит, но ще се ползва само от деца, а инвестицията е на стойност 3 милиона лева, каза вчера кмета Тотев. Десетки жители пък на Пловдивския квартал Прослав се вдигнаха срещу бетонната стена, която Националната компания Железопътна инфраструктура издига около ЖП линията. Ще минем към гражданско неподчинение, ако това безумие не спре, казаха хората. Бетонната стена се строяла, за да предпазва от шум, тъй като непрекъснато минавали влакове по линията Пловдив-София. Знаем, тя се издига от двете страни на релсите и така отцепва самия квартал. Всъщност от Националната компания Железопътна инфраструктура увериха, че временно ще спрат изпълнението на стената и ще преразгледат проекта. Само още два акцента коментираме. Питат пловдивчани за таблата по спирките, как всъщност изглеждат информационните табели, можете да намерите на сайта на общината. А кмета на Северен Радо Ралев подари 200 одеяла и чершафи на хората, които живеят в дома Свети Врач в Пловдив. Сега няколко заглавия от вестник Марица. Любов необяснима, старци се женят за по-висока пенсия. Възрастни пловдивчани сключват граждански брак, за да може след смъртта на едната половинка, другата да получава по-висока пенсия. Това показват анализите на хората, които работят в общинско предприятие Радостни обреди. По закон, ако останеш вдовец или вдовица, когато си пенсионер, след кончината на партньора си получаваш 26% от неговата пенсия. Миналата година е имало десетки такива случаи. Прави впечатление, че преди години също имало подобен бум на стари младоженци. Тогава обаче това е било заради имотите, които наследява живата половинка. Сега реалните наследници отрано си оправят имотните въпроси по документи и не оставят вторите съпрузи или съпруги на родителите им да се разпореждат с фамилното жилище или други сгради и ниви. Ало, измамниците с нов трик успяха да ожилят, да смъкнат пари и от близък роднина на пловдивски депутат, пише Марица. Възрастният човек се разделил с 1700 лева, мислейки, че обзавежда партийния офис на зетци. Преди няколко дни авторитетен глас се обадил на тъста ми с новината, че съм поръчал 6 модерни климатика, разказа пред Марица депутатът, който е пожелал да остане анонимен. Човекът по жицата се представил като служител на голям магазин за бяла и черна техника, а знатният тъст трябвало да плати капарото от 3000 лева и да изчака доставката на устройствата. Всъщност, възрастният човек нито за миг не се така усъмнил, че може да има някаква измама и затова се разделил с 1700 лева, които били всъщност капаро. Става ясно. На страница 9-та колите прегазиха катерушки и тротуари. Акцентът е изведен на първа страница на Марица в горния ляв ъгъл, но продължава на 9-та. 4 коли спокойно паркирани върху детска площадка преброи екипът на Марица в центъра на Пловдив между улица Капитан Райчо и Трапезица. Същото автомобилно нашествие имаше преди обяд и до катерушките за един от търговските центрове.
тъмносин форт почти се беше качил отгоре на парзалката. Зоната от двете страни на улица Капитан Райчо очевидно се ползва за безплатен паркинг на хората, които идват по работа в центъра в началото на работния ден, когато живеещите тук като правило се изнасят между блоковете и по малките улички няма никакво свободно място. Построиха покрит пазар, не предвидиха паркинг. Друго заглавие, отново по темата с паркирането. Новия покрит пазар на улица Петко Д. Петков няма собствени паркоместа. Преди да бъде построен, тук спираха коли. Сега който идва с кола за плод зеленчук, сам си търси място. Да, това е близост. Наистина до първото място, за което прочетохме в началото на дописката. И сега с това приключвам за сега с Марица. На същата девета страница студентите, медици се хвалят. Имаме супер общежитие. Всъщност темата за новото общежитие влезе в вчерашните новини на DCTV. Да, нашите зрители можаха да видят за какво всъщност Медицински университет е вложил парите. Симеон Дянков, бившият вицепремиер и финансов министър, казва: Бойко Борисов има силен усет за баланс, когато реди кабинет. Сега основната ни задача трябва да бъде да не влезем в дългова спирала. Казва той в интервю за вестник 24 часа. Ето още няколко акцента от интервюто. Къде беше БНБ в кризата с КТБ? Тема, която не бива да се затваря. Продължавам да не разбирам защо трябваше да се спира пенсионната реформа и още от дистанцията на времето се вижда, че взехме правилни решения. Всъщност акцента, който е изведен пък на първа страница по отношение на интервюто е, Дянков казва, езикът ми беше грешен, но политиката правилна. Иначе, водещото заглавие на 24 часа днес, временни лични карти за подсъдими, с тях не могат да бягат. Главният прокурор даде проекта за промени в наказателно-процесуалният кодекс на премиера и шефката на Народното събрание. Темата продължава на втора и трета страница. Да се отнемат личните карти и задграничните паспорти на обвиняемите и подсъдимите, които имат забрана да напускат страната, а вместо тях те да получават заместващи документи, така без да търпят ограничения у нас, те няма да могат безпроблемно да напускат страната. Идеите са свързани най-вече с затягане на контрола върху изпълнението на мерките за неотклонение по наказателни дела. Още какво се предлага? Хората с мярка подписка да се регистрират периодично в полицията, тези под домашен арест, да бъдат следени с електронни гривни. Казахме, темата е на втора и трета страница на вестник 24 часа. Още акценти, връщат детските на държавата, ако си биеш детето лошо. Всъщност, за промените, които тепърва започват да се обсъждат, за това кой да получава детски, всички ли да получават, да има ли ограничения, да няма ли. Тема, която ще следим и ние. Това са така накратко акцентите. Темата и за молдовската престъпна група, разкрита в Пловдив, също е намерила място на вътрешните страници на националният ежедневник. И няколко акцента от Стандарт. Българин крие 264 милиона долара в Женева. Така започва тази статия. Новината е скочила от разкритие на Международен консорциум за разследващи журналисти. Освен това, според данните, 74 лица с адреси у нас са насочили 380 милиона долара към клоновете на тази банка в Женева и Цюрих. Периода е 1988-2006 година. Ето обаче какво казват от НАП. Екселска таблица с имената и сумите е получена в данъчното. Преди повече от година на всички българи са направени проверки, които обаче не са довели до данни за укриване на данъци. На страница 18 е темата, за която от време на време се актуализира. Става въпрос за спора за манастира Свети Кирик и Юлита. 270 духовници са зад дядо Николай за този манастир. Обителта се стопанисваше, знаем, дълги години от Съюза на архитектите в България. А последно, с което искам аз лично да приключа, е, че
Британски биолози са създали растение, което ражда едновременно домати и картофи. Само че не чрез генно инженерство, а чрез присадка. На картофен стволче се присажда домат, който растението се нарича томтейто, според мен. Томато е патейто, томтато. Да, да. Предполагам, че томтейто се произнася. Дава около 500 чери домачета и 2 кг картофи. И се почва да се разпространява, между другото, доста бързо и практично. Практично. Нека само да кажем така, един акцент от вестник сега. Цацаров иска да се отнемат паспортите на обвиняемите в тежки престъпления. Тема, която коментирахме от 24 часа, както и темата за получаването на детски също е намерила място на страниците на вестник сега. Продължаваме с анкетата. За различните опасни явления, като например силни ветрове, интензивни валежи, екстремни температури, без значение дали високи или ниски, са дефинирани кодове – бяло, зелено, жълто, оранжево и червено. Както и за днес. 15 области са в жълт код. Всъщност, какво означават кодовете, които чуваме всеки ден в прогнозата за времето? Стараете ли се да сте добре запознати с конкретната синоптична обстановка? Обръщате ли внимание на предупрежденията? Или според вас ние медиите малко преувеличаваме ситуациите? Това решиха да ви попитат Ралица Дикова и операторът Стоян Станчев. Виждам, че сте сложили дебелото яке. Означава, че сте следили прогнозата за времето днес. Ами аз си го нося от няколко месеца. То си е зима така или иначе. А следите ли изобщо прогнозата за времето? Ориентировъчно я следя. По-скоро в началото на седмицата, като чуя за цялата седмица и придобивам представа. Следите ли метеорологичната прогноза за времето? Да, следа я. Защо? Стана навик. И да сме запознати, а обикновено много познават. При комунизма познаваха по-добре. И защо тога така сега демокрацията не познава? Не само демокрация, има спътници, има това, но не могат познават нищо. А вярвате ли на синоптиците? Познават ли те? Да, 80%. Другите 20? Еми, са другите 20. Поносимо е. Да, може повече да познават. Следите ли метеорологичната прогноза за времето? Следи, да. Еми, от време на време. Винаги. Защо? Ми защото да знам как да се облича, как да се предпазим от грипа. Да. Защо? И ми интересува ме. Помага ли ви тя? Да, ориентирам се общо взето. Помага ни, ние ходим всеки ден на гребната база и кога е много студено, не ходим. Ако, примерно, метеоролозите предупредят някъде за жълт или червен код за опасности, притеснявате ли се, вярвате ли? Вярвам на 75%, 80%, но не се притеснявам, защото не всеки път е свързано директно с мен, както се казва. Сега, ако е в Силистра, какво да се притеснявам? Притеснявам се. Притеснявам се, но това не ми пречи, нали, защото те обикновено казват, еди кога се започва, нали, разваляне на времето и ти се стремиш да се прибереш вкъщи. Да, ще бъда притесня. Дали се притеснявам, че на много места тук нашата държава пострада толкова много с тези бедствия? Не се притеснявам и мисля, че Пловдив е на много добро местенце разположен. Да. Затова ни подминават бедствията. Да. Кажете и вие, следите ли? Да, най-редовно, защото имам и вила на Балкана. И поради тая причина следим най-редовно. Дали да тръгнем, дали да останем в Пловдив. Когато има жълт-червен код за опасности, притеснявате ли се? Много. Много, защото много хора пострадаха. Ако кажа, че има код, примерно, за опасности от валежи, ще тръгнете ли някъде на път, примерно? Не, няма да тръгна. Добре. Ще им повярвам. Разбира се, че не бих, ако нямам неотложна нужда. Съобразявам се при всички положения. Как да ни съобразяваш е безразсъдно. Не. Не бих предприела. Аз на тази възраст вече. Вие какво? Позволено ви? Да, съобразявам се общо взето с времето. Ми просто го имам предвид. Не се притеснявам. Взимам мерки по отношение на облеклото, на прозорци, врати в къщи и така. Тук специално в Пловдив не се притеснявам, защото е доста голям и не е изложен на такива. Но
по принцип би трябвало да се представят хора, все пак да са готови. А кой е най-известният метеоролог, за който си спомняте? Минчо Празников, майче. Познавам много добри военни метеоролози. Янков, Петър Янков, беше в Доброславци, бивш военен метеоролог също. Минчо Празник. Естествено, Минчо Празников, Любка Кунчева. Кодът за Пловдив е 032, знаете. Очакваме да ни се обадите и да ни кажете къде се намира нашият екип тази седмица. Някой от вас в края на седмицата, в петък, когато теглим наградите, ще се здобие и с талон, с който може да отиде до сладкарница или сладкарска къща Малката Ида и да получи малка торта или пък домашен сладкиш. Вижте къде сме. Няма незначителни проблеми в Пловдив, макар и малко да е разбита тази улица. Ние решихме да ви я покажем, защото тук минават както пешеходци, спират и автомобили. Освен това, както виждате и зад нас има една сграда, която лично аз определям като опасна, макар да има скели и покривала върху нея. Мазилката се лющи, а и опасността при силен вятър някой от железата да падне също не е незначителна. Следват и игрите в Утро с DCTV. Днес е ред на издателска къща Хермес. Книгата, която тази седмица издателството ви подарява, е на Сюзан Луис «Никога не казвай с Богом». Така, само да направим една препратка и към въпроса, който всъщност задаваме тази седмица, тази сутрин. Среща между две жени, обединени от общата диагноза – рак на гърдата. Каква е съдбата на дамите в книгата? Разбира се, ще разберете, ако я прочетете. А сега към въпроса, който ви задаваме тази седмица. Как се нарича образното изследване на млечните жлези? Имате три възможности. А. Мамография. Б. Ехография. Или отговор В. Ядрено-магнитен резонанс. 0700-199-33, utro@dctv.bg. Това са възможните варианти, на които можете да... Добро утро и от нас! Днес сме ви приготвили една интересна хореография на реге.
Надяваме се, че сте усвоили движенията от днес. За следващия път сме ви подготвили нещо по-интересно. Това беше всичко за днес от нас, Веси и Снежи. Пожелаваме ви лек и усмихнат ден. Ще се създаде възможност да се заемете с осъществяването на инициатива, от която ще зависи стабилността ви на работното място. Погрижете се да следвате неотклонно предварителните си планове, като извършвате промени само в крайен случай при необходимост. В материално отношение не се поддавайте на импулси. Телец. Наложително е да се заемете с осъществяването на инициативите, които имат потенциал да допринесат по-добрата ви реализация в професионалната сфера. Обмислете внимателно предложенията за съдружие, които ви отправят. Имайте предвид, че благодарение на част от тях бихте могли да постигнете развитието, към което се стремите. Близнаци. Ако действията ви са правилно предприети, ще осигурите отлично развитие на служебните си ангажименти. Повишената ви активност и умението да убеждавате хората в прякото си обкръжение в правотата си да ви гарантират постигането на чудесни крайни резултати. Рак. Избягвайте да предприемате каквито и да било рисковани ходове от делово, материално или лично естество. Погрижете се да изпълнявате задачите си съобразно предварителните си планове, но ако не се случва така, не се притеснявайте да извършите нужните промени в последния момент. Лъв. Погрижете се да изпълните текущите си задължения на работното си място, стремете се да изясните съществуващите недоразумения във взаимоотношенията си с партньор или колега. Бъдете готови да направите известни компромиси, но изисквайте същото и от другата страна. Дева. Моментът ще бъде неблагоприятен да извършвате каквито и да било мащабни действия, свързани с промяна на работното ви място или с подобряване на здравословното си състояние. Стремете се да бъдете изключително добре информирани за възможностите, благодарение на които ще успеете да вземете най-доброто решение за себе си. Везни. Постарайте се да изпълните текущите задължения на работното си място. Опитайте се да обосновавате отлично защо приемате едно или друго действие в професионален, материален или личен план. Планирайте бъдещите промени с последователност и на основата на опита, който сте натрупали до момента. Скорпион. Заемете се с осъществяването на инициативите, които в последно време оставихте на заден план. Стремете се да постигнете единомислие с хората в прякото си обкръжение, за да се справите с малките предизвикателства, пред които се изправяте по пътя си. Не подхождайте авантюристично в любовта. Стрелец. Погрижете се да се посветите на тези свои инициативи, които имат потенциал да ви гарантират отлична реализация. В материалната сфера открийте баланса между желанието си за конкретни придобивки и реалността, какви доходи имате. Козирог. Разпределяйте изпълнението на ангажиментите си според определените ви срокове и спешността на всеки един проект. Потърсете удачен вариант за намиране на съмишленици, които ще ви подпомогнат в случай, че се сблъсквате с непредвидени трудности по пътя си. Водолей. Част от вас ще се заемат с осъществяването на инициативи, които ще гарантират сигурността ви на работното място. Попитайте да изясните своевременно възникнало недоразумение в отношенията ви с колега или началник, за да не пропуснете идеални шансове. Риби. Ще бъдете натоварени с многобройни задължения, с които ще трябва да се справите в определените срокове. Погрижете се делата ви да се развиват според предварителните ви планове, но проявете гъвкавост в случай, че се наложи да правите промени в последния момент. Една бърза, лесна и вкусна супичка ще приготвим тази сутрин. Спаначена крем супа. Това е рецептата, която предлагаме на вашето внимание. Нека да видим първо какво ни е необходимо. Продуктите са следните. 3-4 картофа, 300 грама спанак, може пресен, може и замразен, един стрък прас или кромит лук, 2 моркова, чесън, 300 мл прясно мляко, бучка масло, заквасена сметана и сол на вкус, разбира се.
Как приготвяме тази рецепта? Почистените и нарязани на дребно картофи, моркови, кромит и чесън варим около 15 минути в около 300 мл вода. След това добавяме и спанака, който, знаете, не е необходимо толкова много да се вари, около 5 минути му е необходимо на него. Прибавяме млякото и оставяме да къкри още около 5 минути. Всичко това се пасира, докато получим гладка смес, и накрая овкусяваме. Готовата крем-супа се сервира топла. По желание може да сложите лъжица заквасена сметана, препечена филийка, хляб или пък крутони, кой както предпочита и според вкуса. Добър апетит от нас! Сега продължаваме след малко с новините. За 12-ти пореден път светът отбелязва денят за безопасен интернет. Това е една инициатива на Европейската комисия, която с годините излезе извън рамките на Европа, за да обхване над 100 държави на всички континенти. Координатор на събитията в Европейската мрежа от центрове за безопасен интернет отбелязва INSELF чрез своите членове национални центрове за безопасен интернет. По този проблем, както и по други теми, ще разговаряме с нашия гост сега, господин Райчен Рачев, който е представител на фондация Бъдеще 21 век. Добро утро! Добро утро! Здравейте! Всички знаем какво е удобство, каква е огромна база данни и интернет пространството. Може би не всички хора обаче се дават сметка, че мрежата крие и доста опасности. Кои са най-потенциално незащитените потребители и за които може би трябва да се притесняваме най-много? Нашите деца ли? Всички сме уязвими. Децата са най-лековерни и най-лесно могат да бъдат подлъгани, но представете си, предполагам, ви пазарувате онлайн. Може да попаднете на фишинг, т.е. на копие на истинския сайт, от който ви смятате, че пазарувате. Съответно, вашите данни от вашата банкова, вашата сметка са вече в ръцете на хора, които смятат да злоупотребят с тези данни, така че всички сме уязвими. Но децата, да, най-чувствителни би трябвало да сме именно към опасностите за децата. Кои са най-честите опасности, най-сериозните опасности, които крие интернет и за които общо взето ние не си даваме много сметка? Те са толкова много. Нали си спомняте, че господин Сноудън доскоро беше много активен също по света? Значи всички ние сме под тотално наблюдение. При това, като се казва интернет, трябва да се има предвид, че мрежовите устройства всъщност стават все повече и повече. Тоест това не са само нашите лаптопи, нашите десктопи, нашите мобилни телефони. Вече има интернет в кухнята, в хладилника, интернет с нашите камери и така нататък. Така че Не мога да приоритизирам опасностите. Те надебнат от всякъде. Застрашени ли сме като общество? В смисъл да станем интернет общество, едно механизирано, роботизирано общество, ако не сме се превърнали вече в такова? Наскоро дори Бил Гейтс предупреди, че всъщност изкуственият интелект крие много опасности. Като че ли ние нямаме много голям избор и ще вървим нататък. Друг е въпросът, кой взима решенията и какво се случва и дали всъщност някой нас напита какво се случва. Тоест, на нас не се налагат определени парадигми, ние живеем според тях и всъщност нашата воля е без значение. Не знам дали е ясно точно какво искам да кажа, но накратко казано, една част от нашите сънародници в Украина се бият срещу ополченците, една част се бият с ополченците срещу друга част от нашите сънародници. Никой не ги е питал. Също и с интернет. Някой налага правила и ние сме, как да кажем, потърпевши по принцип. Да. Но нали ние си го избираме това в смисъл? Ние си избираме да бъдем потребители на тази услуга. Безспорно. Безспорно. И всъщност, като говорим за опасности в интернет, не трябва да забравим, че всъщност интернет им не дава и много възможности. В
включително да се обединяваме, включително да работим по-добре, по-ефективно, включително да получаваме информация алтернативна, която дори и мас-медиите някой път не си позволяват просто да предадат. Може би по-малки като вас имат собствено мнение и не биват толкова пресирани на големите медии. Вие виждате как под един настрой се нарежат и повтарят едни и същи шаблони, когато става дума за ключови събития. Какво трябва да знаем всички? Нали, днес е денят за отбелязване на безопасен интернет по цял свят. Най-важните неща, какви са правилата, които да спазваме? Всъщност, когато се така зачетох в интернет за различните групи, може би можем да ги разделим на възрастни, на деца, на по-големи, на тинейджери, примерно, а както и на учители, защото знаем, че и в образованието също е навлязало. Какво трябва да знаем? Аз бих споделил малко личен опит, защото не искам да влизам в ролята на ментор, но едно от нещата, които аз правя, като правило, аз не давам истинските си лични данни при регистрация, с някои изключения, разбира се. Другото, което правя е, че все пак внимавам какви сайтове посещавам, внимавам какви разрешения давам, същевременно много често ви получават съблазнителни предложения за инсталиране на такъв или на такъв безплатен или ефтин софтуер. Също е хубаво да се внимава. Има и по-специализирани технически похвати човек да се защити. Може да се създаде виртуална машина върху десктопа и там да се експериментира. Но това е, да речем, малко за по-напреднали потребители. Да. Вие сте прав. Интернет всъщност е безкрайно полезен по отношение на образованието. И това набира сила. В началото бяха отново Съединените американски щати, тъй наречените MOOC. Това са Massive Courses. Те продължават да съществуват. И дори аз с удоволствие се включвам от време на време, защото все пак нобилист или професор от MIT или от Станфорд или от някой друг такъв световно известен университет има какво да се научи от тях. Но онлайн обучението и образованието вече придобива едно друго, тръгва в една друга посока и тя е именно в малки групи истинско реално ефективно обучение. За съжаление, българските университети за момента работят само с тъй нареченото асинхронно обучение, което накратко казано означава следното. Преподавателите, професори, доценти, асистенти качват някакви учебни материали в една онлайн база данни. Съответно, студентите влизат в тази база данни и ако се интересуват и ако желаят, четат, решават тестове, изпращат да решените тестове. Евентуално преподавателите проверяват и им връщат някакви коментари. И в общи линии с това се изчерпва онлайн образованието в българските университети, което е само асинхронната част. Той има много хубави страни, но според мен е крайно недостатъчно в днешно време. А какво трябва да бъде, за да бъде ефективно и да бъде на ниво световно обучение? Това, което е необходимо, е съчетаване на асинхронно, за което току-що говорих, с синхронно обучение. Синхронното обучение означава, че в реално време преподавателя е фасилитатор или обучител, обучава реални хора. Те могат да бъдат разположени къде да е по света. Какво означава малки групи? Е нещо относително, да кажем 10-15 човека, не повече. И всъщност, чрез тъй наречените виртуални класни стаи или чрез 3D симулатори в тъй наречените виртуални светове, интернет радиа, тогава е възможно в реално време да се провежда реално обучение. А всъщност асинхронното обучение, достъпът до електронните книги и учебници е съпътстващо и поддържащо обучение, което е необходимо. Както примерно се очаква учениците да ходят всеки ден в училище, те така биха могли да ходят в виртуалната класна стая. И след това се очаква те да се решават домашните. Това може да се случи чрез тази learning management система. Тоест, едно по-близко копие до сега познатия модел, само че в интернет пространството, т.е. онлайн. Тогава би могло да бъде наистина ефективно обучението. Естествено, зависи от качествата на преподавателя, зависи от мотивацията на обучаваните. Далече ли сме ние от тази система все още? Твърде далече ли сме? Не, ние изобщо не сме далече. Ние сме в позицията на последните могат да бъдат първи. Така както нашия интернет е сред най-добрите в света. Аз се върнах преди няколко дни от Лондон. Бях в сграда, която е представителство на Европейската комисия. Намира се на по-малко от 10 минути пеша от Уестминстър.
интернета там за мен беше потрясаващо зле. Нали, като за един българин, който очевидно е разглезен от качеството и нестабилността на интернет връзката в България, за мен това беше все едно връщане с 20 години назад в зората на dial-up. Не знам дали се още едно време през телефона се свързахме с интернет. Е нещо подобно е там. Естествено, не в цял Лондон е така, но като цяло в центъра интернета е под нивото на селата за обикалящи Пловдив. Казвам го най-отговорно и това може да се направи с... Това може да се докаже с замерване. По отношение на онлайн обучението, България изобщо не е в страни и зад водещите. Даже напротив, бих казал, че ако да речем премиум за модел Blackboard, това е една компания, която е пазарно, най-добре стои на пазара за онлайн обучение. Бих казал, че това, което примерно нашата фундация е създава по един европейски проект, го превъзхожда тази тяхна платформа, защото те съчетават Learning Management система, т.е. асинхронно обучение с виртуална класна стая, което е добре и всъщност не случайно има толкова сериозно пазарно присъствие по света. Но ние сме се направили труда да преценим и да наорганизираме обучение и чрез 3D симулатор. Това означава, че сте и наречените аватари във виртуален свят, което за децата, между другото, не звучи толкова страшно. Те играят на онлайн игри. И също така сме включили и интернет радио и в момента ние обучаваме онлайн обучители от цяла Европа, като това са преди всичко учители от български училища в чужбина. Включително от Кипър, включително от Франция, включително българския университет в Молдова, Григорий Цамбак и така нататък. И всъщност няма разстояние, няма граници. Да, понеже споменахме сега игрите и за малките деца, децата, подрастващите. Да, той е за големите. Да, сигурно има някакви начини родителите да и трябва ли да го правят, може би е добре да проверяват игрите, които техните деца играят. Защото ако е просто игра на компютъра, е едно, но те също се включват в различни мрежи, където и комуникират с други геймери. Ами ако могат да го правят. Аз обаче лично се съмнявам, че повечето от родителите са в състояние. Иначе, ако те биха желали, биха могли, има такива софтуери. На времето, преди още 15 години, ние тествахме на един софтуер, който е в стил точно големия брат гледа. И той регистрира абсолютно всяко действие, извършвано с съответната машина. Тогава бяха десктопи, сега може да бъде лаптоп, може да бъде таблет. Абсолютно всяко. Включително имаше функция да се включат тъй наречените скриншотс, когато е в чат някой. Тоест да се види с кого е разговарял или поне анонима, т.е. псевдонима и съответно какво точно е написано и казано. Всичко това е възможно. Но честно казвам, съмнявам, че българските родители са готови да го правят, а и не съм уверен, че това ще реши пак проблема. Най-малкото трябва да си осигурят много пространство, за да съхраняват цялата тази информация. И за да могат да я анализират? За да могат да я анализират. Трябва да отделят време, за да я анализират. Трябва да отделят време, за да се подготвят, за да могат да я анализират. Би било добре. Ако тръгнат по този път, най-малкото те ще придобиват определени способности и качества и ще могат да комуникират с децата си равноправно, защото в момента е нормално децата да изпреварват родителите. Така и учителите. Е, да. Така се случва. Да. Добре, а има ли родителите, ако примерно имат някакъв такъв проблем, има ли специалисти, към които могат да се насочат, които да речем да проследят така, един такъв разговор или игри. Ми да се обърнат към господин Цветанов, мисля. Така или иначе нас наслушат. Но вече извън шегата, по принцип има такива специализирани звена, които основно се занимават с защита на авторски права, но ако при случай на нужда, те са длъжни да реагират при заплаха за здравето, живота, психическото състояние на кой да е български гражданин, независимо от възрастта му. Има и организации, както и в институциите, киберпрестъпност и така нататък. Има сайтове, където, примерно, специално по темата за това какви игри играят нашите деца, има, знам, че има сайт, на който може да се влезе и да се разбере как функционира тази игра и доколко е вече потенциалната опасност от контакт с някой недоброжелател.
има ужасни агенции. Има ужасни игри. Да, тъй наречените шутери. Нали, децата всъщност до голяма степен са запалени именно по тях, защото има много екшен, има много действие, но се лее безразборно кръв. Съответно, те привикват към едно такова състояние, да, сега ме убиха, след няколко секунди рестартирам или отново се влизам в играта. Нали, в реалния живот това не е точно така. И това опасно, как да кажем, изтънява границата. Нали, тяхната нагласа е, че това е игра. Нали, ставам и продължавам. В истинския живот не се случва така. И това, как да кажа, значи ако се появи нещо подобно на идил в нашата страна, тогава ще бъде много по-лесно за такива хора, недобросъвестни, да рекрутират свои наемници. В какъвто и да било смисъл. Защото тези игри, те всъщност не са създадени случайно. Ако вие погледнете и анимационните филмчета за децата и ги сравните с тези, примерно преди 20 години, убеден съм, че ще намерите огромна разлика. Всичко това не е случайно. То е част от обработката на съзнанието на хората. Добре, това... За съжаление, малко се говори за тези неща. Това какво означава, че всъщност интернет и изобщо тази глобализация, в която навлизаме, няма граници за никого, по-скоро ни ограбва и в един момент механизира някак се ставаме. Това е добре казано за механизирането. Така или иначе, ако говорим сериозно, всеки един от нас е една смесица от филтри. И въздействието върху тези наши клапани, ментални, информационни и така нататък, всъщност напрепрограмира. Емоционални също. Емоционални също, да. Те са 6 вида, някои казват, но все едно колко са и какви са, де-факто ние сме това. Защото управлението на обществото в днешно време се извършва преди всичко чрез управление на мисленето, чрез управление на информацията. И да, това е реална опасност за съвременното общество, всъщност в една шепа хора да бъде съсредоточена абсолютно цялата власт. Финансова, политическа, информационна. И то всъщност това се случва, всъщност това става. И ние се превръщаме в една тълпа, почти роботизирани такива биологични единици, които биват приучвани да чувстват и да действат почти по един и същ начин. Модът, примерно. Аз, честно казвам, било в Harrods, било в някои от другите магазини, честно казано, вярно, че от една страна не мога и да си позволя да купувам такива неща, но от друга страна аз изпитвам известно отвращение, защото там се предлагат някакви бокуци, някакви изкуствени материи, които са толкова вредни за кожата и за човешкото тяло. И въпреки всичко е въпрос на престиж, на висок стил и на не знам си какви още глупости и хората се нахвърлят на тях, като че ли всъщност това е манна небесна. Но това е част също от схемата. Обработените. Учат ни как да мислим, а всъщност не ни учат как да мислим и това, ако се замислите, много странно. В нашите училища, в нашите университети, но и в световните университети няма такава обособена дисциплина. Тоест за това как ние да повишаваме когнитивните си способности. Определени хора се занимават и постигат невероятни успехи. Вече могат да трият спомени и да вграждат спомени. Това не е шега. Обаче, като цяло, масата, някой на вас казал ли ви, примерно, как да подобрите паметта си, краткосрочната си памет, бързодействието, умението за паралелни процеси? Ако ви имате деца, питайте ги в училище някой дали им е споменал за това. Единствено, което е останало от миналото, карат ги да наизостяват примерно стихотворение, което не е лошо за мнемоничните техники, но не е достатъчно. Има много, много, много други резерви, които могат да бъдат използвани в обучението и не само. Да се върнем на темата за интернет или искаш да довършим нещо по тази тема? Да, исках да попитам дали всъщност интернет знам ли, колкото ни дава, повече ни ограбва. Ами, това е... Кое всъщност не е така? Всичко е с две страни поне. И на времето спомням един разговор имахме в едно студио в Будапештенско радио. Ставаше дума за
онзи период, романтичния, сещате се, нали, в Америка, хипита и така нататък. И всъщност оказва се, че хипитата до голяма степен са продукт на едни грандиозни операции на ЦРУ и други такива, които са си правили невероятни експерименти с LSD най-вече, с наркотици. И коментирахме го това в студиото. И една от реакциите на едно бивши, или може би няма бивши хипита, който се намираше някъде в Калифорния, казва ми да хакнем хакерите. Тоест, окей, нас не наблюдава, да, нас не пресира, да, на нас не поднасят готова информация и клишета, но в крайна сметка избора е наш. Тоест от нас зависи дали пък ние няма да сме в състояние да живеем нашия си живот и да противодействаме на това, което се опитват да ни налагат. В крайна сметка никой все още, нали, не е подложил на чак такъв натиск, включително военен, че ние да нямаме право на избор. Избора все още е в нашите ръце. Как ще се възползваме от правото си на избор, се зависи от нас. Така че да се сърдим преди всичко на себе си. Какви са тенденциите? Може би той вече се е променил доста или е в процес на промяна, облика на интернет? Ще се промени ли? Подея споменахте за интернет в хладилника. Тоест все повече и повече ще навлиза и по какъв начин? Но ще се променят ли някои... Облик ми се струва най-близката дума. Да, ами развитието в тези технологии е потресаващо. Така че да, навлизането в дума, честно казано, навлизането в дума пак се е право на избор. Ние вече сме всъщност вътре. Но това, което честно казано много мен би ме притеснило, ако стане масовото и нареченото чипиране. А има различни начини, по които това опасно нещо се прокрадва. В Библията дори то е споменато. Но не знам дали сещате, когато доста се шумеше около Шумахер, напоследък като ли няма нито една новина за него, все едно да. Изчезна. Аз точно това се мислих на гледната, защо нищо не се казва за да. Шумахер. А очевидно е все още жив в каквото и да е състояние, но едно от нещата, които на мен ми направи силно впечатление, беше, че те ще му вградат чип, за да могат да наблюдават по-добре вътрешното му състояние, си казах, ето това е идеалната реклама. Отделно хиляди и хиляди хора по света доброволно слагат чипове. И това е нещо вече изключително опасно, защото да, това наистина би могло да води до поток от информация в реално време, но може да не се съмнявате, че тази информация е двустранна. Тоест биха могли да ви въздействат дистанционно. Освен чрез представяне на дадена информация, биха могли да ви въздействат върху дадени жизнени показатели. Ако ви сменят само с няколко процента съотношение на дадени хормони, вие вече не сте същия. Така че, отново възможностите са най-различни. Спомняте се, че ние предотвратихме, как се казваше, това световно споразумение, АКТА, може би беше, АКТА, СОПА имаше в щатите. И като че ли успяхме да го спрем. Като че ли казвам, защото официално не е ратифицирано и не е влязло в действие. То се появява обаче постепенно пълзящо. То е стъпка по стъпка, промяна леки в законодателството, които водят до същото това положение, което щеше да стане по-бързичко с една крачка, чрез примерно АКТА. Или накратко казвам, но това е ние сме в позицията на жабата, която трябва да се усети, че я сваряват и да изскочи на време. Ако нагряват бавно водата, завирането става неусетно и резултатът е предрешен. Но рано е късно за завиране. Ами, пак е наше решението. Може би трябва да изкочим на студено. Не, водата завира. Ние вече дали ще изкочим или не. Добре. Това означава, че за етика в интернет и изобщо в ползването на тези услуги не можем да говорим, така ли? Етиката е относително понятие и всяко общество и особено различните епохи разбират по различен начин, защото това зависи от средата, която ги заобикали и от нуждите, които са осъзнати. Но ако говорим за тези, които взимат отношения там на тъмно, анонимните, да речем световното правителство, да, там за етика изобщо не може да става дума, но всеки един от нас би могъл да, макар и с малко, да наклони везната. Всеки един от нас със собствените си решения. Тоест етиката, колкото и относителна да е, важна. И в този смисъл важно е самоотношението първо към самите нас,
към нашите деца, към тези, които ни заобикалят непосредственото обкръжение, но всичко така, също така и към това, което се случва в страната и това, което се случва по света. Ако опожаряват горите, непримерно, и ние стоим безучастни, това какво е? Това е съучастничество, примерно. Тоест, би трябвало ние, българите, да искаме да бъде забранен, примерно, износа на обгорен дървен материал, защото това означава, че следващата година няма да бъдат изгорени 2-3% от българските гори, защото те за това горят. Примерно. Само един простичък пример. Да, всичко е въпрос на индивидуално осъзнаване и предприемане вече на... Точно така. Следващите крачки, както казахте, на най-близките ни хора, които ни заобикалят и така нататък по веригата. Добре, благодарим ви за това участие. Ние продължаваме по следващата тема. Какво се случва с българското пчеларство? Има ли то бъдеще? Защо българинът е на последно място по консумацията на мед? Дори има хора, които не познават вкуса на меда, т.е. никога не са го опитвали. И всичко това на фона на информацията, че консумираме най-евтиния мед в Европа. За състоянието на българското пчеларство и перспективите му за развитие ще разговаряме в следващите минути с нашите гости. Те са Николай Гайдов, заместник-председател на пчеларско дружество Акация 1899, както и Любомир Герев, който е член на управителния съвет на дружеството. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре. Добро утро. И честит празник, можем ли да кажем? Разбира се, благодарен на вас също. Празник на пчеларите. Добре, нека да започнем от там. Как всъщност ще го отбележите вие? И оттам насетне да си поговорим малко и за проблемите, защото те никак не са малко. Да. На фона на проблемите празнуваме, както всяка година, в Дома на техниката. Пчеларско дружество Акация събира пчелари и почитатели на пчелните продукти с така малка дегустация. Ще има една много интересна лекция на доктор Енчев по апитерапевт във връзка с лечебните свойства на пчелните продукти и най-вече лечебните свойства на прополиса. Знаем, че в последно време това е продукта, който изключително много се използва както от пчеларите за направата на различни продукти, така и от лекарите. Виждаме рекламите по телевизиите. Ще има честване. Господин кмета на район Централен Тютюк Георги Тютюков ще откри празника, честванията с водосвет. Ще продължим с лекцията. Колеги са направили леко базарче малко така за консумация. Тази година по-семпли са нещата. И така ще продължим целият ден, може би, с тези дискусии при нас, пчеларите, дискусии между ценителите на пчеланите продукти. Днеска е празник. Днес е вашия празник. Добре, каква е ситуацията при българските пчелари в момента? Миналата година станахме свидетели, масово измираха пчелни семейства, много пчелари като че ли фалираха, отказаха се. И ситуацията е тежка. Българското пчеларство, за съжаление, ние не можахме да постигнем обединение, към което толкова много се стремеше и нашия председател, който, за съжаление, почина в края на миналата година, бай Георги Тодоров. Той беше радетел за Обединено българско пчеларство, но, за съжаление, в края на годината се създадаха две национални организации, което, разбира се, няма и лошо, но обединението не е факт, но проблемите са сериозни, тъй като от една страна ние, вероятно, вече попадаме наистина при нови климатични условия. Това е много неблагоприятно. Миналата година беше много нетипична, с много валежи. Изпуснахме някои от главните паши, като акациевата паши на пазара. В момента много трудно, почти невъзможно да се намери акациев мед. Мановия мед район, където има манов мед в Странджа, също беше обявена за нулева година. Много е сложна ситуацията по отношение на пчелните кражби. Един много сериозен проблем. Крадат се кошери, измират кошери, фермерите не могат да оценят ролята на пчелите, защото пчелните продукти са важни за човека. Но по-важната роля за пчелата е опрашването, тъй като
Големия процент от храните, над 75% от културните растения, зависят от опрашването. По отношение на диво растящите растения за биоразнообразие, този процент е още по-висок. И това е много важно хората да го разбират и да го оценяват, тъй като без пчелите наистина няма живот. Те са едно създание, което няма как да бъде опознато, колкото и да го изучаваме, ние не може да вникнем в такава дълбочина, винаги то не е изненадва с нещо ново. Така че наистина проблемите са сериозни по отношение на използване на нерегламентирани препарати. Благодарение на инициативите на нашия евродепутат и така много сериозен поддръжник, госпожа Габриел, бяха забранени едни неоникотиноиди преди 2 години, но някои фермери смятат, че така пчелата е манна небесна и тя винаги ще си изпълнява ролята. На Запад и в Съединените щати основната роля и основните доходи пчеларите получават от опрашването. Това е основният доход, не от пчелния продукт. Тук няма такова нещо. Всеки се надява да му се опрашват културите безплатно. И защото ние сме малко винаги по-назад. Знаете за така наречения синдром? Да, синдрома на празния кошер, така наречения болест, която започна пак от Съединените щати. 2005 година се появиха първите признаци на тази болест. И тя е една съвкупност от много-много други болести. Никой още не може да даде научно обяснение на какво се дължи като болест. Но то е съвкупност от една болест, един неприятел, който е нашия основен враг, така наречения варо-деструктор, а един кърлеж по пчелите, който се появява 70-те години на 20 век в България. И от тогава той е бич за пчеларство не само в България, но и в света. И наред с него има и много други заболявания, много вирусни заболявания. Вирус на облачните криле, кашмирски вирус, израелски вирус, много са нещата. Има гъбични заболявания, аскосфероза, аспергилоза, има други заболявания, които са свързани с пчелното пило, които са много страшни. За съжаление, последните години има и там известно затъмнение, говоря за гнилцовите заболявания. Не говорите обаче за пари, за държавни субсидии, за европейски пари. Какво да говорим за пари, като ние сме свикнали пчеларите да се оправяме сами? От преди 3-4 години, когато бяхме в Брюксел, една голяма група пчелари и винари, благодарение на госпожа Габриел, там имаше една конференция заедно с френски пчелари, италиански пчелари, белгийски пчелари. Значи самата Европа няма интерес и няма визия по развитието на пчеларството от тогава. От тогава се разбра, че трудно ще бъде субсидирано пчелно семейство. Парадокса, който беше самата госпожа Габриел, беше внесла искане за субсидия на пчелно семейство. Нашия тогава министър от служебното правителство, вече не си спомням как се казваше, гласува въздържал се на предложение, което е внесено от представител на България. Абсурдни ситуации, които показват, че никаква ангажираност няма не само държавата, да си бъдем честни, и Европа няма към пчелите. Сега разчитаме пак на една работна група, създадена от госпожа Габриел и председателствана от нея. Наши представители заминават други ден за първата среща в тази работна група по пчеларство. Разчитаме на нещо, но какво да ви кажа? Те нещата са такива, че как казват вълкът, защо е, нали, сит? Защото му е дебела козината, нали, в крайна сметка. Трябва да се оправяме сами. И ние успяваме малко до повече или по-малко. Но проблемите са много. Смъртността е голяма, всяка година продължава. А тя свързана ли по някакъв начин заради това, че се използват хербициди, пестициди в селското стопанство? Вие споменахте за много болести, но има ли други фактори, които... Поискахте миналата година и законодателни промени в тая връзка. Дали се получи нещо? И то безразборното и така, използване на тези препарати. Пръскането е много голям проблем. Значи няма какво да се лъжим. Сега опитваме по места работа с кметовите, превантивна дейност. Но какво да ви кажа, въпреки всичко, миналата година се оказа, че моите пчели бяха натровени в един момент, нали, единия ми пчелин. Оказа се, че тези пилотите, които са пръскали, нямат нищо общо с нещата. Пръска са с разни делта планери, което е абсолютно
нерегламентирано, няма летателни планове, не знаем с какви субстанции се пръска. Тоест, ние не можем в момента да хванем някой, който, примерно, е пръскал срещу нещо, не знаем за какво. Някакъв параграф 22 се получава. А пръсканите определено имат голямо значение, доказано е в смъртността на пчелните семейства, тъй като намаляват имунитета им. Това е доказано, в крайна сметка. Оттам нататък всичко останало, с което каза колегата, си допринася съответно и за останалите. Всъщност, вие нямате претенции по отношение на това, че се пръскат. Няма начин да не се пръскат културите. Въпросът е да има някакъв урегулиран режим, с който да бъдат, който не, да бъде сведени до пчеларите. Кога се прави, къде се прави? Кога да се пускат пчелните семейства и така. Ами вижте, те са няколко неща, които даже са, мисля, че е регламентирани в наредба номер 15, да, която е за пръскането. Те закони има в България. Въпросът е, че не се спазват. Ако тези закони се спазват, да не се пръска в примерно определени фази на цъфтеж на растенията, когато цъфти примерно ябълката, в цъфтежа на ябълката да не се пръска. Много естествено да не се прави, тъй като пчелите опрашват в момента ябълката. Да кажем. Другото нещо, което е, получаваме информация, че масово селските стопани ползват препарати, които са забранени. Да кажем, турски препарати или от някъде другаде, вече не знам откъде точно, които са по-евтини, с по-висока токсичност и с това неспазване на регламента. Един наш колега вкара преди години едно изискване всички пръскания да се извършат в тъмната част на денонощието. Не знам дали е възможно това нещо. Може би да, може би не, трябва да се седне и да се говори. Но това всичко е въпрос на взаимодействие между пчеларите. Т.е. трябва да има една група, а пък макар и тя да бъде от различни организации, която да седне на масата и да каже, примерно, ние, нас не интересуват тези и тези проблеми. Дайте сега да видим, интересуват, можем ли да се справим с тези проблеми, за да може това, което ние искаме да бъде представено пред правителството. Защото, нали се сещате, правителството не може да работи с отделно с пчеларско дружество Акация, отделно с пчеларско дружество Липа и така нататък, отделните дружества. Ако беше се случило това обединение, по-спокойни ли щяхте да бъдете? Обединение, за което се говореше още от миналата година по същото време и сериозно бяхте тръгнали в тази посока. Какво се случи, че не можахте да... Вижте, значи при нас явно има много сериозни интереси и разнопосочни интереси, защото обединението може да стане факт тогава, когато всички мислят, не е възможно всички да мислим, нали, за това се говореше в други времена, че трябва да бъдем едва ли не направени по кълъп и да мислим еднакво. Това е невъзможно. Човек се ражда различен, всеки е различен, всеки има различни способности, различен интелект, интереси и така нататък, но за самата държава и за самото правителство, независимо кое е то, има интерес да има една организация, за да знае и той с кой ще преговаря. Освен това, би било добре в тази организация да бъдат основно пчеларите, тъй като пчеларите създават един невероятен продукт, качествен продукт, който е наистина национално богатство. Може да звучи силно, но това е факт. Нашия продукт се купува от съседни страни като подобрител на техните медове и това не би трябвало да нарадва, напротив, защото ние може да го рекламираме и да знае целият свят за какъв невероятен продукт става. Просто тъй като ние сме малка страна, но тази страна има различни зони, различна растителност, много добра климатична дейност, за да може да се получи този качествен продукт. А качествен ли е? Защото се говори постоянно, че има и некачествени. Некачествена продукция, мед пълен с антибиотици. Значи, антибиотиците са забранени повече от 10 години в България. За съжаление, ние сами създадахме в последно време така проблем да се заговори пак за антибиотици, защото самата пчеларска програма, която е за 3 годишния период, се опитват в нея да се вкарат определени текстове в случая с антибиотици по отношение на майкопроизводството, което изобщо не е редно. И самия факт не трябва изобщо да се коментира. Това е забранено в хранителния продукт, който представяме, няма нищо друго, освен нектара, природния нектар. Всъщност, вие гарантирате, знае малко за вашата гарантираме продукция. Гарантираме категорично. Ние правим изследване на тази продукция всяка година. И не само на всяка година, но на всяка партида, която произвеждаме. Директните продажби. Да, има още какво да си говорим и за липсата на лаборатория, именно за това, че
няма в България такава, която да изследва качеството на меда. Но нека да си кажем накрая, каква очаквате да бъде тази година за пчеларите? Сега февруари, март е така рисковите месеци в годината, в които трябва да се опазят пчелните семейства, поне доколкото аз съм запозната. Да, така е. Това са месеците, в които са най-проблемни. От тук нататък при нас, както казват, си броим в кавички пилците, т.е. пчелните семейства. Пак казвам, има загинали доста пчелни семейства. Притеснително е това нещо. Очакваме тази влага, ако годината тръгне малко по-спокойно по отношение на валежите, да бъде, как да кажа, един катализатор на отделянето на нектар, особено по време на цъфтежа на акациевата паша. За акацията е изключително важно да има влага в почвата, съответно и температура, и атмосферно налягане. Разчитаме на това нещо, ако не във всички райони на страната, поне в отделни райони, кациевия мед се търси много. Така че е важно колегите и ние самите да изкараме от този вид мед. От там нататък в сезона пак всичко ще покаже каквото природата даде. Добре, благодарим ви за този разговор. Разбира се, можахме да си кажем всичко, но пак ще ви поканим. Да, благодарим. Разбира се. Ние ще имаме и екип, който сигурно ще дойде на вашия празник. Останете още минутка с нас, за да чуете няколко културни акцента. Да живее свободата. Сам своето изолирано имение Джакомо Казанова извиква тези думи, след което припада. Когато мистериозна красавица, писателката Елиза Ван дер Реке го посещава, успява да вдъхне нов живот на възрастния мъж. Филм за мита на най-великият съблазнител на всички времена – Казанова. Историята му е разказана в съчетание между функция и оперна постановка, разкриващи неговите преживелици, страсти и страха му от смъртта. Филмът Казанова вариации не се вписва в традиционните категории. Той съчетава кино, музика, театър, литература и история, възползвайки се от богатството на трите шедьовъра на Моцарт и Лоренцо да Понте, Сватбата на Фигаро, Дон Жуан и Така правят всички. Както и от съкровището, оставено и от самия Казанова, автобиографичен ръкопис от 5000 страници. Общото между Казанова, Моцарт и да Понте, които са се познавали добре един с друг, е, че и тримата са живели като свободни мъже и независими артисти. Без стабилни доходи, екзистенциалната несигурност е била техен постоянен спътник и тримата са се бунтували срещу аристокрацията. Винаги съм се стремял свободно да смесвам жанровете и да представям канонизирани шедьоври в различен контекст, казва режисьорът Михаил Штурмингер. И допълва, представяме ви театър на кино по почти документален начин, за да посилим усещането, че всичко се случва в момента, че нищо не е изценирано, че именно истинският живот наблюдава случващото се на сцената от кулисите. И още нещо, до петък включително може да посетите документалната изложба по повод 150 години от рождението на учителя Петър Дънов. Намира се в фоайето на библиотеката. През 2014 се навършиха 150 години от неговото рождение, 100 години от първата публична беседа, дала началото на поредицата Сила и живот и 70 години от кончината на учителя. Той е създател на единственото по рода си самобитно българско учение, което е следвано, ценено и почитано от последователи в над 50 държави по света. Изложбата проследява ранните му години, следването в Бостън, САЩ и дейността му в България и включва снимки, книги, картини и музикални записи. Куратор на изложбата е доцент доктор Цветолюб Нушев. Така завършваме. Хубав ден от нас. Довиждане.